За да демонстрираме как се използват готовите шаблони в групата, е необходимо да влезем в група Наръчник за администратори и тук ще видите вече създадена група Шаблони. Влизаме в нея. Създадени са няколко групи шаблони. Шаблони за електронно обучение, шаблон за обучение в класна стая и така нататък. Всеки един шаблон се използва последния начин. Можем да използваме бутона Действие и да копираме наличния шаблон в групата, в която искаме да създадем обучение в класна стая. Избираме организацията, избираме си един отдел, една дирекция, един отдел, например човешки ресурси. Избрали сме къде да поставим съответния шаблон. Продължаваме. Натискаме бутона Продължи. Системата ни пита дали абсолютно всички данни от тази група да бъдат копирани. Може да бъдат селектирани само някои от тях или да се пропуснат някои от тях. В случай избираме всичко, копирай групата. Виждаме директно пътя на новата група в организация, CEO, човешки ресурси и развитие. Ето го и копираната група. В случая тя е с наименование Копиране. Можем да я променим веднага. Отново от Действия. Избираме Настройки. И тук вече можем да наименуваме по нов начин съответната група. Можете да изберете името на даденото обучение, например можете отново да промените настройките, така че да се съответстват на конкретното обучение. И съхраняваме. Влизаме в съдържание. Тук виждаме съдържанието на групата, копираното съдържание. Тъй като тестовете са копирани, те стават автоматично нови тестове или нова анкета. Т.е. статуса им е офлайн. Необходимо е да се влезе в настройки. Тук можем да си редактираме с ново наименование. Тест работа с клиенти. И да не пропуснем да изберем теста да бъде онлайн. Отново можем да променим всички настройки, така че да съответстват на конкретния тест за новото обучение в класна стая. Натискаме Съхраняване. Тук може да изберем нов набор от въпроси, тъй като е запомнил този, който е бил в шаблона. Връщаме се към групата. Ето, виждате променено наименованието на теста. Същото важи и за набор от въпроси. Избирате действие и посочвате желаното от вас действие. В меню Настройки се намира цялата информация, която бихте могли да промените, така че да отговаря целево на вашето обучение. Както всяка една група, и в тази със съответното обучение имаме членове на групата. Тъй като току-що е създадена тази група за това обучение, трябва да добавим членове, които
да могат да достъпят групата. Тук виждаме, по подразбиране е администраторът, който току-що е създал самата група. За да добавим нови членове, можем да го направим чрез бутона Търси потребител. Можем да търсим членове по групи. Тук сме създали групата на това обучение в групата от членове, участници в човешки ресурси. Затова и записваме човешки ресурси, като необходимо само една дума, за да бъде отчетено търсенето. Ето го списъка с потребители. Избираме департамента, натискаме списък на потребители и се отварят наличните потребители. Може да изберем всички, а може да изберем само един или двама от тях. Натискаме изпълнение. Така, вече тези потребители са членове в нашата нова група с обучение.